Пренаталната диагностика вече е реална необходимост за бъдещите майки. А и възможностите на медицината в това отношение стават все по-големи. Едни от сериозните проблеми са свързани с сърдечните аномалии на плода и индикациите за фетална ехокардиография. Всъщност най-често срещаните проблеми при феталното сърце е точно незнаенето на това, че има проблем. Защото от всеки гинеколог не може да се очаква да може да разпознае точно какъв проблем има едно сърце, тъй като има страшно много сърдечни пороци и самото разглеждане на сърцето и диагностиката са доста трудни и за тях се иска доста време да се научат. Всъщност е важно да може да се види, че има нещо, което не е вред и жената да се насочи към съответния детски кардиолог, за да може да бъде посъветвана по най-добрия начин, да знае прогнозата и да може нейното дете да има най-добрия възможен шанс. За да могат да бъдат обучени повече специалисти, звеното по пренатална диагностика и терапия на болница Надежда организира специализиран курс, видеотренинг на тема «Разширен скрининг за фетални кардиални аномалии». В него взеха участие акушер-гинеколози от цялата страна, както и изтъкнати детски кардиолози. Гост-лектор беше професор Томас Кол от Германия, който е един от най-прочутите световни специалисти в областта на феталната хирургия. Доктор Кол е и хирургът, който въвежда в световната практика вътреутробната ендоскопска корекция на спина бифида, която се смята за една от най-тежките вътреутробни операции. Всичко започна с развитието на феталните кардиални интервенции. Това, което аз направих, беше няколко годишно проучване на бременни овце и заедно с екип колеги от Съединените щати, а по-късно и Германия, разработих техники за достигане до плода на овцете, за позиционирането на операцията с цел да се достигне до сърцето на бебето. Например, да се постави пейсмейкър или за електро- или ултразвуково изследване на сърцето чрез катетър, който минава през хранопровода на бебето. Така през всичките тези години разработвах техники, които да имат приложение и в други области и заболявания. И когато започнах да работя клинично през 2001, трябваше да избера с какво да започна, защото интервенциите на сърцето са технически много сложни, а и ти трябва добре подготвен медицински екип, с какъвто тогава не разполагахме. Започнах с по-лесните процедури, сред които е и операцията по затваряне на спина бифида. Има ли нещо, което ви е страх да правите в хирургията? Да, сърдечните интервенции все още ме притесняват. Проблемът с феталната хирургия е, че пътят, по който вървим, е много стръмен и много често нямаш втори шанс. Ако не тръгнеш добре от самото начало на операцията, живота на бебето зависи от това. Ако искаш да опиташ отново, в много от случаите процедурите са неуспешни заради трудна първа процедура, което може да доведе до повече осложнения. Затова мястото за грешки в хирургията е много, много малко. Процедурите изискват много уважение и не може да се приемат лесно и за даденост, защото ако решиш, че е много лесно, може да се окаже, че е много трудно накрая. След всичките тези години, повечето процедури са въпрос на живот и смърт, така че летвата е много високо. В България феталната хирургия също започва да се развива успешно. Един от изявените специалисти е доктор Кристина Чачева от болница Надежда, която е сред любимите ученици на професор Кол. Кристина беше много запален и жаден за знания студент и придоби много умения. Тя мина по моя път с изследванията и хирургията върху животни. Аз съм много горд с нея и с това, че тя се превърна в прекрасен доктор и самата вече заема своето високо място в пренаталната медицина в България. Тя също трябва да е много горда от себе си. От професор Кол всъщност има винаги какво да се научи, тъй като той е един страшно ерудиран човек и човек, който наистина въвежда много нови неща, има страшно много нови идеи, публикувал е много-много трудове и развива най-различни посоки от пренаталната терапия, така че винаги научавам нещо ново от него. Специалистите от болница Надежда, организирали курса, са категорични, че когато повече лекари започнат да разпознават сърдечните аномалии, това може да спомогне за диагностициране на появилите се проблеми и по-нататъчното лечение на тези заболявания.